Тотнам Астън Вила. Ама Астън Вила единица, Да, знаем кой ще играе. единица, слагам аз момчета твърда единица и Бренан Джонсън гол. Той резерва е, Владко. Да бе, като резерва ще бъде. Като резерва и... Да, Добре. и единица. Най-силното матч е гол-гол. Да, и аз съм. Гол-гол и до това шука. Черен картон в матча. Ох, мамо. Ще има картони. Ще има битка за... Даже бих метнал едно нещо, то не го пише там. Знаеш, що ще влие Бренан Джонсън? Защото ще са контуза. Кудус ще излезе с носилка. Ти пък си Нямам бах черната проблем. врата. Казва, ето как го записвам. Добре, аз пак ще играя ти. Гол и гол на... Кудус. Не, на Морган Роджерс. Опа, Че, обратно.